Представяте ли си род, чието живот и биология зависят единствено от колонията от брашнени боболечки? Те са им като сателит. И в това видео ще разгледаме точно един такъв силно зависещ род от кокоидеите. Става въпрос за Криптолемус. Това са калинките от брашнено-боболечковите колонии, които живеят единствено край тях и зависят и съществуват единствено облагодетелствайки се от тях. Така че приятно гледане. Скъпи динозаври, ние продължаваме с родовете в подсемейство Кокцидолине. Очевидно не свършваме с Кокцидула и Ризобиус. И днес ще разгледаме и трети род, за който също много бих искал да поговорим. Третият род е доста по-слабо познат от предния, за който говорих. Обикновено няма да чуете разни детайли по таксономията или по морфологията, или камо ли по разпространението и биологията на този род, но определено има малко информация, която е добре да знаем. Родът, за който ще говорим, се казва Криптолемус. Родът е най-важният биоконтролен агент на брашнените боболечки, които изобщо за които може да се говори, защото брашнените боболечки от суперсемейството Кокоидеа, специалният подразред на брашнените боболечки, е изключително вреден за декоративните и отглежданите в оранжерии растения. И затова Криптолемус е тук. Представителите са тясно специализирани в храненето с представители на тази част на Кокоидеа, защото се хранят както с ларви, така и с възрастни. И ларвите и възрастните се хранят ожесточено с брашнени боболечки. И също така са приспособени към тях и това им е единствената плячка. Това, което можем да кажем е, че видовете имат специфично разпространение. Те се срещат в океанската част на света, малките островни части и в едни от най-затънтените точки на света. Това е род с ограничено разпространение, който обитава само тропични райони и затова не е успял да се разпространи в палеарктичният свят. Но преди да продължим с всичко за родът Криптолемус, не забравяйте да се абонирате и да погледнете останалите видеа в поредицата Discussions. Надявам се да ви е интересно. Направо без да губим повече време, според мен е време да се захващаме с родът Криптолемус и да засегнем най-важните части около него. Защото това са интересни калинки, които се хранят с брашнени боболечки. Криптолемус е род, който е издигнат от Моусан през 1853 година и представлява хищни видове в семейство Кокцинелиде, чието имаго и ларви са тясно специализирани
в плячкосването на брашнени боболечки върху декоративни растения. Те се хранят с представители на суперсемейството Кокоидеа и една специална група – брашнените боболечки. Тяхното общоприето наименование, което обединява диетата на всички видове в този род Криптолемус, са брашнено-боболечковите калинки, защото тези калинки живеят и се хранят с брашнени боболечки. Честно казано, целият им жизнен цикъл и биология се върти около колониите с брашнени боболечки, защото те винаги се придържат там, където те се срещат. Тоест, те не живеят по други растения, които са незасегнати от тези вредители, които смукват сока от растенията. Сега бих искал да кажа, че обхватът на разпространение на родът Криптолемус, където всичките 7 описани вида се срещат, е източна Австралия, Нова Гвинея и Индонезия. Това са трите региона, където се срещат тези 7 вида. Има 7 слабо проучени вида, освен Криптолемус монтроцирей, който е най-известният представител на този род. Видовете са толкова зле разбрани, че дори няма каталог с видовете, камо ли снимки или записи с точното разпространение. Криптолемус афинис е единственият вид, освен Криптолемус монтроцирей, за който разбрах. И единственото, което се знае, че неговото разпространение е в северната част, по принцип на ареала на разпространение на Криптолемус. Но Криптолемус афинис е родом от Индонезия. И това е неговият ареал на разпространение. Няма други проучвания правени по този род и няма какво друго да ви кажа за него. Освен просто да свършим този клип. Сега ще видите ревю на всичките видове в родът Криптолемус. Криптолемус е малък род с 7 описани по-рано вида от Коршевски през 1931 година, произхождащ от австралийския зоогеографски регион. Един вид, Криптолемус монтрозиери, е сред първите видове, използвани като хищник за борба с селскостопански насекоми вредители и сега придобива класически статут от голямо значение в литературата за биологичен контрол. Първото му въвеждане е в Калифорния през 1891 година от Сидни, Нов Южен Уелс, Австралия от Алберт Кьобеле и последвалото въвеждане през 1893 година на Хавайските острови. Той е внесен в над 40 страни в по-топлите умерени и тропически региони на света за борба с вредителите по обикновено брашнените черви. Обикновено видовете могат да бъдат разделени на доста видове и родове. По принцип, те могат да бъдат изключително често срещани. Може би поради успеха на Криптолемус монтрозиери, в много, но не всички от неговите въведения на практика не е обърнато внимание на възможните благоприятни ефекти на други членове на рода. Само Сент Ивани описва успеха на Криптолемус афинис в контролирането на популациите на кафеените брашнени боболечки Планококус цитн в планинската долина в Папуа Нова Гвинея. Повечето видове също остават слабо познати таксономично, като на практика няма нищо публикувано за тях след първоначалните им описания, с изключение на кратката статия на Кокерел през 1929 година. Той предоставя ключ за видовете, базиран главно на литературата, но той е от много малка полза, тъй като разчита на променлив цветови характер. Наскоро екземпляри от Криптолемус от Соломоновите острови са били предадени на идентификация в Международния институт по ентомология в Лондон и предварително изследване показа, че те вероятно представляват неописан вид. Започнало задълбочено разследване, когато се разбрало, че се провеждат биологични изследвания на видовете от Папуа Нова Гвинея и че се срещат проблеми с идентификацията. Целта е да се разберат по-добре видовете, което ще направим и сега.
Този род може да се определи като група от относително големи видове, на дължина от 3 до 5 до 4 до 6 мм, с цимнини, лесно разграничаващи се от всички останали родове в подсемейството, по-напред удължен простерном, скриващ устния апарат, ако главата е прибрана след следната комбинация от признаци. Десетсегментни антени на дължина повече или по-малко равни на широчината на главата между очите. Наистина тримерни тарзи с полово-диморфни ногти. Двуделни при мъжки и апендикулирани при женските. Финно фасетирани очи, корем с 6 видими вентрални сегмента и при двата пола и цели. Повече или по-малко полукръгли посткоксални плочи. На първия и надкрилните плеври с наклонен гребен към основата. С изключение на простерналната екстензия, всички тези характеристики могат да бъдат намерени сред други родове с цимнини. Някои видове от род Симнонес и някои неописани видове от индоавстралийския регион са подобни по общ вид на Криптолемус, но имат или псевдотримерни тарзи, или 11 сегментирани антени, или и двата признака заедно. 7 вида са включени в рода от Коршевски през 1931 година. В това обяснение ще говорим за Криптолемус енгелхарди, който е премахнат от рода, а Криптолемус симплекс е сведен като подвид на Криптолемус монтрозиери. Но са описани два нови вида, включващи различните групи на Криптолемус монтрозиери и такива наподобяващи Криптолемус субвиолацеус. Видовете от групата на Криптолемус монтрозиери имат късоовална форма, глава и пронутум, червеникава елитра и обикновено едно петно. Сега, но без метален блясък. Мъжките гениталии с широки гребовидни параметри, покрити с четинки по вътрешната им повърхност, а женските коксити са по-удължени и по-силно склеротизирани. Групата на субвиолацеус съдържа видове, които са субквадратни с по-променлива окраска, елитри тъмни с слаб до силен метален блясък, но слабо и само с много тясно бледо апикално петно. Мъжки гениталии с параметри или тесни или подобни на каишки с четинки, ограничени до върха и краищата, и женски кокси, по-къси и по-малко силно склеротизирани. Сега ще говорим за Криптолемус енгелхарди, видът от групата на субвиолацеус и по принцип за цялата група на субвиолацеус. Относно Криптолемус енгелхарди и подобните на него видове. Сега обикновено Криптолемус енгелхарди е специален вид. Горхам през 1883 година описва този вид от два екземпляра от Салериер, Индонезия, Кабия и Саладжар. Възоснова на 7-сегментните антени, наличието на апикални тибиални шпори и прости тързални ногти, се прехвърля към родът Бромоидес. Сега, два предишно описани вида, които включват Криптолемус субвиолацеус и Криптолемус концинус, обикновено се считат за малко по-различни от останалите в групата, защото включва само 7 вида. Което означава, че този род е доста малък, но пък представлява доста интересни видове. Мога да кажа, че това е, може би, един от най-интересните родове, за които може да се говори. Два описани по-рано вида. От незаписан брой конспецифични функции и обикновено остава така. Но имаме още Криптолемус афинис, роден в
Ириан Джая в Индонезия, Папуа Нова Гвинея и Австралия. Също така Криптолемус Валацей, който пък е роден в Халмахера, единствено в Халмахера, Индонезия. Криптолемус Крочи, който е роден в Баджан в Индонезия. Криптолемус Синестрия, който е разпространен единствено в Индонезия, в Иран, Ириан Джая, Папуа Нова Гвинея, Нова Британия, Нова Ирландия и Соломоновите острови. Това, което мога да кажа единствено за родът Криптолемус, е, че той е един невероятен и изключително любопитен род. Колкото и да беше малка и мижава тази информация за родът Криптолемус, благодаря ви, че вие все пак останахте до края на това видео. Обещавам ви, че в бъдеще ще има доста по-добре проучени родове калинки, за които ще говорим в канала. Та, ако ви е харесало днешното видео, свързано с родът на брашнено-боболечковите калинки, тези, които се хранят с брашнени боболечки, не забравяйте да ударите по един лайк и да се абонирате за канала, като също оставите и един въпрос долу в коментарите, на който аз бих отговорил. Всичко, което говорим в дискусионните клипове, може да бъде зададено и всичко, което не ви е ясно и ви интересува, можете да го зададете. Просто цъкнете долу в коментарите и задавайте каквото ви е на сърце. Също така лайк бутон е много важен. Той показва, че ви е харесало това видео. Долу в описанието какви съкровища можете да намерите. Можете да намерите каналите на доктор Виктор Фурсов, ентомолог, учител и пчелар, Дилян Георгиев, който е моят пътуващ приятел, еколог и биолог. И също така моят инстаграм, в който качвам различни научни видеа и снимки относно бръмбарите, които изучавам. Та, скъпи динозаври, благодаря ви за гледането. Също можете да споделите това видео, което е важно за мен. И също така можете да погледнете останалите видеа от поредицата Discussions. Няма да съжалявате. Благодаря ви за гледането все пак и довиждане. Ще се видим в следващия дискусионен клип.